Здравейте, скъпи приятели! Времето навън започна да се затопля, а с него трябва да обявим и петимата победители от ежемесечната ни кампания Абонирай се и спечели за месец януари. Петте броя 32 гигабайтови SD микрокарти Адата предизвикаха огромен интерес. Нека разберем и кои ще са късметлиите от нашата томбола. Успех на всички! И така, въвеждаме всички абонирали се в системата, чийто брой нарасна още повече. Сами можете да видите. И така, от тях първият е, вторият, третият, четвъртият и петият. Честито на всички късметли и с много здраве да ползват наградите си. А всички останали очаквайте още по-невероятните ни награди за месец февруари, които ще бъдат обявени малко по-късно. В допълнение ще ви информираме за много нови интересни продукти и кампании, както и за промоционните ни предложения всяка седмица. Хубав ден на всички и до нови срещи!